Изляза. Добре, нали беше излязла, бе? Ще пали палатката, бе, Ицко. Той вятъра те разваля. На 12 април 2015 година, Великден. Я чакам. Тут клещи. Ще да търся клещи. Климниките, които да мажа, постоянно не да оправят. Нори, какво стана, бе? Какво се облити, Айде, то. Ме. Какво стана, бе, Нори? Айде. Ицко, ти ли си вътре, бе, да те кучето изяде, бе? Ще излезе, тя се заплети вътре, стой. Тук крака пръчи. Нори, какво стана, бе? Ме.